Добре, здравейте, добре дошли. Всъщност отдавна вече сте тук повечето. Аз съм Никола Богданов. Чакаме да затворя вратата. Добре, започваме. Отново аз съм Никола Богданов, съм тим лидер в Mosala.soft. В компанията съм от около 7 години. За тези, които ме познават, сигурно ще изненадат, че от доста време се интересувам по-активно от разни Agile методологии. В частност, днес ще си говорим за Extreme Programming. За да придобия лека представа, кой от вас е използвал на практика Extreme Programming? Чудесно. Значи ти си човека да подсказваш. Кой от вас така има идея какво е Extreme Programming? Още по-добре. С две думи, какво всъщност е Extreme Programming и за какво ще си говорим днеска е въпрос, който аз се зададох преди известно време, когато HR-ите ме изтормозиха да им презентирам. Съответно, тъй като темата е доста широка и в рамките на един час може би няма да се впише, се зачудих дали да ви залея с данни, информация и прочие, или пък по някакъв друг начин да се опитам поне да си представя какво беше за мен, когато аз за първи път така поразбрах какво е Extreme Programming. Преди около... Всъщност аз от доста време имах идея какво е, чисто теоретично бях се прочел някакви неща, знаех какви са основните принципи, но преди около 6 месеца така се случи, че влязах в проект, който беше развиван от компания, близо година предварително, който проект беше воден точно чрез Extreme Programming процес. Предполагам, всички са влизали в проект, който е започнат отдавна и се сблъсквали с качамака, който е в него и съответно главоболието, което си причинява първите поне 1-2 месеца. Тук не беше така. Аз бях просто очарован колко подреден, чист код с много тестове, процентно да речем 60-70 и нагоре процента код coverage като тестове. Изключително добра архитектура, изключително чист проект. Без много дефекти всъщност. В този смисъл днес съм решил по някакъв начин да ви заинтригувам, като не ви залея наистина с чиста, проста и детайлна информация за това кое след кое как следва. Аз съм решил да ви покажа просто няколко практики и да се надявам, че някой от вас може би ще се хване и ще се прочете малко по-детайлно за какво става дума. На първо място ще започнем с какво не е Extreme Programming. Със сигурност Extreme Programming не е решение за всичко и не би паснал на всеки проблем, на всеки екип, на всяка ситуация. В този смисъл, когато и каквото и да ви казвам, се опитвайте да си го съпоставяте с себе си, с това, което на вас ви се случва, с проблемите, които вие имате и се опитвате да си представите как може по някакъв начин да съвместите поне част от нещата в вашите проекти, във вашите проблеми. Всичко започва от един проблем с мостовете. По-скоро това е проблем, който мостовете нямат. Както виждате, тия двата моста, които съм избрал, са доста внушителни. По всяка вероятност се досещате, че става дума за много сериозна инженерна мисъл, много сериозна архитектурна мисъл, за големи дизайни, големи планове и така нататък, т.е. доста сложни конструкции. И основна характеристика тяхна е, че в общия случай те биват построявани на време, в рамките на бюджета и за щастие не се падат. Съпоставяме това към софтуерните продукти, обикновено те никога не са в рамките на бюджета, почти винаги излизат извън скопа, извън времето и много често се чупят. На какво се дължи това? И двете явно са доста комплексни неща. Дължи се на това, че мостовете решават проблем, който не се изменя значително във времето. В крайна сметка свързват две точки. Докато софтуерните решения са решения най-вече на бизнес проблеми. В този смисъл в нашия свят в момента бизнеса и въобще живота толкова бързо се развива, че в общи линии е невъзможно дори след перфектния дизайн и анализ, след година да сме сигурни, че имаме решение, което да е актуално.
общия случай е възможно да се окаже, че просто сме решили проблем, който вече не е необходим да търсим решение. Основният подход, който се прилага, са Agile методологиите. Agile методологиите изхождат, всички се базират на този постулат, този манифест, който се състои от 4 прости изречения, които показват какво трябва да е наш приоритет и какво не е чак толкова голям приоритет. На първо място имаме индивидуалностите и взаимоотношенията над процесите и инструментите. Имаме работещия софтуер над детайлната документация. Имаме взаимоотношенията с клиентите над чисто договорените правила. Имаме още най-важното нещо, за да се върнем обратно да решим проблема с мостовете, е, че трябва по всяко едно време ние сме готови да посрещнем промените и да преживяваме лесно промените в нашите планове. Extreme Programming е част от Agile семейството. Той е създаден през 1996 година и обновен през 2004 от световия човек Кент Бек. Той го създава, когато бива нает през 1996 година за Chrysler да води екип, който трябва да реши съответен проблем. И сблъсквайки се с проблемите в организацията на този екип, той създава Extreme Programming като процес. Тук е много важно да се отбележи, че Extreme Programming е процес. Предполагам, повечето от вас знаят какво е Scrum. Нали? Използвате Scrum? Дигнете ръка? Да, добре. Всички са скръмари. Добре. Идеално знаете, че Scrum всъщност не е процес. Той не ви казва как днес да си решите задачата, как да си оправите user story-то, как да си напишете кода. Extreme Programming го прави. Той е процес, който дефинира много точно и ясно коя дейност след коя следва в вашия работен процес. Разбира се, пак имате пълна свобода да работите и да решавате нещата както ви искате, но трябва да следвате процеса. Като цяло основно правило е, че high quality кодът или high quality софтуерът се приравнява на high quality кода. Тоест смята се, че за да имаме супер работещ софтуер, много добър софтуер, ние трябва да имаме супер добър код. Това е основен принцип. Съответно, за да можем да реализираме респонса към промените, ние се стремим по всяко едно време да решаваме винаги най-наболелия проблем. Тоест винаги правим това, което е най-важно в момента, в който то е необходимо. Никога не работим напред във времето, не реализираме функционалности, които ще бъдат използвани след 3 месеца, тъй като вероятността те да не са необходими тогава е голяма. По този начин ние даваме възможност на клиента, практически ако всеки един момент от времето той се откаже, каже стоп, той да получи продукт, проект, който му носи стойност, тъй като ние сме решавали всеки един момент неговия най-важен проблем. Extreme Programming дефинира няколко нива на обратна връзка. Благодарение на тези нива на обратна връзка ние знаем, че всяко едно време нашия код, нашия продукт, нашия клиент, всичко е както трябва. Съответно, буквално на ежеминутна база имаме обратна връзка от кода, имаме pair programming, който ни дава възможност ние на всяка минута да получаваме обратна връзка от човека, с който пишем кода. Ще видите малко по-нататък в детайли за това какво е pair programming. Имаме постоянно изпълнение на юнит тестовете, което ще рече, че имаме постоянна обратна връзка за това дали нашия код работи. И както виждате нататък, имаме обратна връзка от pair за това дали когато ние обсъждаме с него за това как, по какъв начин да решим проблемите, имаме обратна връзка на дневна база, на фона на базата на daily митингите, имаме acceptance тестове, които са изключително важни. Тоест, по всяко едно време ние трябва да гарантираме, че нашия код е добър и работи, т.е. регулярно се изпълняват постоянно ежедневно acceptance тестовете. Също така идват iteration планинга и release планинга, с които горе-долу вече сте запознати. Процесът в най-общ смисъл се състои от това, че се избират от незапочнаните функционалности най-важните. Съответно, по цикличен начин се правят актуални планове, съответно разработва се всеки ден, има постоянна цикличност на самоусъвършенстване в екипа, съответно доставка на работещ софтуер
и така нататък. По този начин се получава този така наречен пулс на нашия проект, на нашия екип. Основни принципи, повтарям, са висококачествения код. Съответно, за да имаме висококачествен код, трябва да имаме реалистични планове, което включва и никакъв овертайм. Смята се, че за да може програмиста да пише качествен код, той не трябва да е уморен. Ако прави овертайм, той е уморен. Съответно, ако при нужда се наложи по някакъв начин да не сме готови, да имаме проблем с дадено решение, окей, няма проблем, просто преместваме скопа. Оттам нататък по всякакъв начин се окуражават промените, рефакторинга и възприемането на нови функционалности, на нови технологии и така нататък. Това дава възможност ние в възможно най-ранен етап да поправим промените, съответно те да ни струват не много висока цена. И в същото време Extreme Programming екипите обикновено работят с най-модерните технологии. Просто това се поощрява. И последното нещо, екипът е Господ. Екипът е уникален. Това ще рече, че за да може отново екипа да доставя постоянно high quality код, той трябва да има всякакви удобства. Трябва да е спокоен, трябва да работи както трябва. Един пример с компанията, за която ви споменах, тъй като тя трябваше да разработва сложен виртуализационен продукт, са имали проблем с това да се направят хубава тестова среда, тъй като е трябвало да симулират много така голям, много голяма виртуална среда. И как са решили проблема? Просто на всеки един от девелоперите са купили по 3 iMac, които са им служили, просто са им решавали конкретния проблем. Но това им е спестило, да речем, около 2 месеца мъки. Започваме с практическата. Трите практики, с които искам да ви запозная, са как да естимираме Test-Driven Development и Pair Programming. Започваме с Estimation. Предполагам, почти всички от вас естимират постоянно, всеки спринт и така нататък. Запознати сте най-вече с Planning Poker, предполагам. Колко от вас не знаят какво е Planning Poker? Добре. С няколко думи, тъй като наистина това е може би най-разпространената практика за естимиране. Planning Poker представлява следното: среща, estimation среща, т.е. целта на тази среща е да бъдат дадени оценки на задачите. В термините на Agile методологията обикновено става дума за user story-та. Т.е. user story-та са задачите, които трябва да бъдат свършени по време на спринта или итерацията, в зависимост от наименованието. Съответно, имайки всичките user story-та, на всеки от екипа е раздадено по тесте карти. Тесте карти с числата на Фибоначи. Идеята е, че се прави гласуване. Всеки един от екипа по едно и също време, без да показва на другите, гласува на колко точки, тъй като числата на Фибоначи реално са точките те са оценка за сложност, оценка за комплексност на user story-тата. Съответно, по едно и също време се гласува и всички се показват оценките, 1, 2, 3, 5 и така нататък. Съответно, хората с максимална и минимална оценка дават своето обяснение защо са дали толкова висока или съответно ниска оценка на сторито и се прави на ново гласуване и по този начин това се повтаря докато имаме пълен консенсус и се счита, че по този начин всички от екипа са уверени, че estimation е точен. Тъй като е много трудно да свършиш работа си на време, ако ти сам не вярваш, че оценката, която му е дадена, е точна. Знаете ли защо се използва числата на Фибоначи? Почти всички казахте, че са използвали Scrum. На първо четене, защото са интересни. Тоест, така, привличат внимание. На второ четене те решават един не чак толкова сложен проблем, но важен, че никои две задачи или user story-та не са напълно съизмерими. Тоест, ако имаме една задача, която е оценена на 2 точки и следваща, която си кажем, тази ще е 2 пъти по-голяма, ще трябва малко да помислим дали е малко повече от 2 пъти или малко по-малко от 2 пъти, съответно да дадем 5 или 3 точки на съответното стори. Тоест малко ни стимулира да се поразмърдаме. Защо на мен не ми допада чак толкова много покер планинга? На първо място, защото когато минат така една поредица от повече сторита, обикновено виждаме как започва да се дават едни и същи оценки. 3-5, 3-5. Обикновено екипа си харесват 2 числа и си вървят за всяко стори. Това е в процеса на естимиране.
На какво се дължи това? Според мен това се дължи на това, че ние не виждаме по всяко време всичките сторита пред нас. В общия случай. И точно заради това ще ви предложа една друга практика, която се нарича Team Estimation Game. Team Estimation Game се състои от две части. Това е напълно, може да бъде възприето като игра, но изключително полезна. В първата част целта е да подредим задачите или юзер сторитата по трудност и във втората част да ги оценим. Отново имаме юзер сторита, отново имаме точки под формата на Fibonacci. Пак повтарям, това са точки, които отговарят на ниво на комплексност. Т.е. когато една задача е оценена с една точка, е по-малко комплексна от задача оценена на 3 точки. Правилата сега ще ги видим нагледно. Имаме домакин, който се казва Франк. Имаме играчи, които са Кира, Кай, Марк и така нататък. Да речем 30 юзер сторита, подготвени от Франк. И въпросът е как според вас се нарича ролята, която Франк изпълнява. Почти, само че в Extreme Programming се казва Product Manager. Но практически почти същото като Product Owner. Съответно Кира, Кай и другите са какво? Екипът. И сега да поиграем. Имаме Франк, който е подготвил сторитата. Съответно, Франк подканва Кира да започне. Тя взима първото стори, прочита го, пита ако има някакви проблеми и го слага на стената. След нея идва Кай, който взима поредното стори, прочита го на глас, пита ако има някакви проблеми, разсъждава пред всички. След което той поставя неговото стори, решава, че е по-голямо от това на Кира и го слага отдясно. Следващия е Марк, който казва, пък моето е по-лесно. Отново има цялата тая комуникация с Product Owner или Product Manager и така нататък. Поставя го отляво. Така всеки има право на един ход. В своя ход Джеф казва, добре, моето стори, поредното, което се избира от купата, също е лесно, но не чак толкова. Така че просто взима и премества и мести, слага. И така след известен брой ходове идва отново Кира на ход и вместо да избере листче от купа, казва, знаете ли какво е това тук user story конкретното, повярвайте ми, то доста трудно е, ние го подценихме малко. Съответно го мести напред. Играта продължава, докато всички постигнат консенсус, вече никой не иска да мести, никой не иска да слага и вече всички сторита са залепени. И имаме всички реално вече са съгласни и единодушни, че така са подредени сторитата по големина. Следва втората фаза. Взимаме числата на Fibonacci, написани на лищенце. Първият просто слага единичката на най-отляво. Тоест това е нашето най-лесно стори. Идва Марк и казва, според мен това тук четвърто стори ми изглежда да е първото, което е наистина около 2 пъти по-трудно от единичката. И я поставя. По този начин всички се изреждат. Като, да речем, след известно време имаме тази ситуация. Идва Джеф и казва, повярвайте ми, ето това user story е много по-трудно, отколко сме си мислили. Хоп. Просто слага по-висока оценка, но забележете, не премахва 21. И така след известно време ние просто събираме всички сторита, които са към лявата на тях оценка и получаваме изключително така приятна и ползотворна оценена работа. Всички сторита са оценени с съответните поинтове и най-важното резултата след тази игра е, че екипа е така доста уверен, че това е актуално. И най-важното нещо, трябва да имате тиксо. Тъй като лищетата падат. Да, факт, лепящи са, но без тиксо не става. Следващата практика, за която ще си говорим е pair programming. Някой правил ли е pair programming? Добре. И как точно правихте pair programming? Краси, ще кажеш ли? Как се стоя така? Единия пише кода, другия коментира. Добре, това е
напълно така чудесно. Какви проблеми може да имаме, какви предпоставки ни трябват, за да можем най-напред да използваме pair programming както трябва. Всъщност, слайда ми следващия, че трябва първо да ви разкажа какво е pair programming. Pair programming е работа по двойки, т.е. екипа се групира по двама души, може, не е нужда да е целият екип, но двама души се групират като една единица. И статистиката, това е официално проучване от 2001 година, е, че благодарение на pair programming около 15% се удължава реално времето за работа, но дефектите са около 15% по-малко. Което ако сметнем времето за тестване и фиксване на дефекти, ни се изплаща така доста значително. И ето, това исках да ви покажа. Това е един офис, който се работи основно само единствено с pair programming. Така изглежда. Това е така нареченият open space. Вижте, няма кюбикали, няма стени, практически няма пречки един човек да стигне до друг. Тоест, целта е ние да можем по всяко едно време да отидем при някой и да работим с него. Не е необходимо някой да ни е казал, сега ще правим pair programming или няма да правим. Просто всичко е изключително... трябва да имаме една такава среда. Това е просто един пример, защото някакси при нас това не е много разпространено като цяло. И е доста интересно. Нещо друго, което искам да ви обърна внимание, вижте тези двама души. Забелязвате ли, че мониторите им показват едно и също нещо? Ето така изглежда в общия случай workstation за pair programming. Имаме два монитора, две мишки, две клавиатури. И двете части са свързани към едно и също нещо. Съответно, представете си как сега двамата програмисти работят. Тоест, тук вече имаме още по-голяма ефективност от това, което Краси спомена. Единият да пише, другия да го съветва. Което не е лош вариант. Но така по този начин могат и двамата да пишат и когато единия спре, запъне, другия иска да му покаже, става много лесно. Или другото име на практиката, за която споменахме, така основна реализация на pair programming е драйвер и навигатор или навигатор. Както вече споменахме, драйвера е човека, който пише, навигатора е човека, който мисли. Обикновено функцията на драйвера или на шофьора е или пилот също може да се нарече, е да внимава за синтаксиса, да внимава за чистотата на кода, да внимава за това да използва правилните инструменти и така нататък. Съответно, ролята на навигатора е да мисли бизнес решението, да мисли логиката, да мисли да напътства. За съжаление, в много случаи това не се случва. Понякога хората имат нужда от време да се напаснат или първоначално не си пасва достатъчно добре, не се разбират. Има случаи, в които навигатора се съсредоточава в това да казва тук си изтървал точка и запетая, вместо да мисли за каква е следващата функционалност, която трябва да имплементираме. В този смисъл има пък редица техники, които могат да подобрят работата в pair. Тези техники отново са под формата на игри. Всъщност, може би трябва да ви прави впечатление, че почти всичко е под формата на игра. Това е най-новия, най-модерният гъдел напоследък, така наречения gamification. Gamification прави така, че живота ни да изглежда по-лесен, по-готин, по-интересен, като реализираме работата си чрез игра. Съответно, няколко практики, които ще ни помогнат да бъдем по-добри в pair програминга. Първата се нарича Silent Programming. Какво точно представлява Silent Programming? Сядат двамата и не си говорят. Само пишат код. Връщаме се обратно на този workstation. Представете си ги стоят двамата заедно и просто пишат кода. Не си говорят. Това се прави за час, за половин час, за колкото си решат, под формата на проста игра. Резултатът е убийствен. Ще видим по-нататък какво е Test-Driven Development. Test-Driven Development практически е разделен на три фази. Правим едно, после правим второ, после правим трето. В този смисъл пинг-понг, така наречения пинг-понг програминг е много добър, който се изразява в най-просто нещо. Единият pair реализира първата част, втория втората, после първия третата и така се въртят. По този начин се постига една много добро разбирателство,
много добро сработване в екипа. Ако имаме проблема с навигатора, който се съсредоточава, постоянно иска да навигира, иска да казва на драйвера какво да направи, каква точка да напише, какъв for цикъл да използва и така нататък, съответно не успява да мисли в перспектива. Решаваме този проблем с този Farsighted Navigator, като тук просто въвеждаме правилото, че навигатора няма право да споменава никакви технически думички. Няма право да казва for, няма право да казва while и така нататък. И третото нещо, което е може би най-доброто, е игра, в която, говорейки със своя pair, всяко едно изречение да започва с yes and или да и. И никога да не започва с да, но или не, но. Просто опитайте го, така, измислете се, съберете се някой път двама души или нещо, ако ви е интересно, и направете си най-елементарен опит. Например, единия да предложи на другия да отидат в някакво заведение да хапнат. И да се опитат да развият диалога, като всяко едно изречение започва с да, не, и да го развият диалога, когато всяко едно изречение започва с да и. Обикновено, когато всяко едно изречение започва с да, но, тогава в общия случай изобщо не стигат до ресторанта, а когато използват да и, в общия случай обикновено отиват в ресторант, който и двамата предварително са сетили, че биха могли да се сетят да отидат и да им хареса, разбира се. Ако имате въпроси, нали? Следващото нещо, което искам да ви покажа, е една проста детска игра. Pair Draw. Pair Draw е детска игра, където децата се учат да правят нещо като Pair Work, Pair Programming. Правилата на играта са много прости. Първо се взимат две деца, 4 по двойки се разделят и се карат да нарисуват по едно лице, човешко лице, на страната с тибеширче с фломастър. Рисуват те по едно лице, след което ги разпределят по двойки, им дават по два шарени фломастера различни и им казват, айде сега нарисувайте по едно лице заедно. Заедно, както си искате. Един нарисува окото, другия устата, както решат. И обикновено резултата е нещо такова. Какво забелязваме? Че така наречените индивидуални картинки са доста по-тривиални, доста по-скучни, доста по-лишени от въображение, доста по-обикновени. Сега, pair рисунката не е задължително да бъде по-добра, но пък е доста по-интересна обикновено, доста по-разчупена. Децата са сетили обикновено да сложат уши или да сложат нещо, което на другата не са сетили. И това е така много добра илюстрация за това какво можем да правим с pair programming, именно да решаваме сложни проблеми, които изискват креативност, които изискват от нас да измислим нещо, което е трудно да бъде сътворено, така да се каже, от един човек. Въпроси? Няма. Добре. Следващото е Test-Driven Development. Test-Driven Development е практика, която се базира на, пак да уточним, Test-Driven Development е методология, където най-просто казано, най-напред се пишат юнит тестовете, после се реализират кода. И отново малко статистика, според проучване на IBM и Microsoft, чрез Test-Driven Development имаме от 15 до 35% удължаване на времето за работа, за чисто реализиране на дадени сторита, но пък имаме с около 40-90% по-добра ефективност, съответно по-малко дефекти. Вие сами преценете дали се заслужава. Test-Driven Development се състои, както вече споменах малко по-рано, от 3 фази. Като разбира се, всичко е циклично. Първата фаза, това е писането на юнит тест. Трябва да напишем юнит тест и какво е най-важното за този юнит тест? Да фейлне. Трябва да напишем юнит тест, който да фейлне. Защо трябва да фейлне? Защото няма код. За да сме написали правилен тест, още нямаме кода, значи трябва да фейлне. След което реализираме тест. В много случаи се предприема така наречената практика на спайк решението. Търси се просто най-бързото, най-лесното, най-очевидното решение, така че да удовлетворим теста. Удовлетворявайки теста, много важно третата фаза, почти винаги се забравя.
който и повечето хора, които питате какво е Test Driven Development, ще ви кажат, да, пишеш първо кода, после кода. Пишеш първо тестовете, после кода. Да, обаче има и трета фаза. А именно, направете го shiny, направете го по-хубаво, оптимизирайте го. Това е нещо, което не трябва да се забравя и това е всъщност ключовия момент. Че има трета фаза, написали сме теста, написали сме кода, всичко минава, сега е време да оптимизираме. И съответно, целият процес се повтаря. Така, тъй като се оказах доста бърз, ще си поговорим за една друга практика, с която се сблъсках така скоро и така доста ми напомни на мусала. Както се досещате, всъщност както знаете, в мусала има много най-различни проекти. И повечето от тях са така доста проветриви. Един човек бива слаган в даден проект, после преместван в друг и така нататък. И като цяло, ние си мислим, че това не е нещо лошо. Това е нещо, което е неприятно, местите в някакъв проект, дава ти да работиш някакви неща, ти се чуеш какво става. Въобще, кофти работа. Обаче, в компанията, с която така се сблъсках, те какво правят? При тях всичко се организира отново на PR. Т.е. когато трябва да се прави проект, се определя, че на базата на някаква там презумпция, че за този проект са необходими 3 или 4 PR. Съответно, тия PR се подготвят, там саймат са хора и започват работа. Във всеки един момент, тая компания, голяма компания, тая е една от, всъщност не знам дали има тайна, казва се Pivotal Labs. Това е, може би, топ Extreme Programming компанията в световен мащаб. Те практически предлагат като услуга Extreme Programming, като консултантска услуга. Идват при клиент и му казват, ние използвайки Extreme Programming, ще дойдем, ще работим с твоите хора или сами и ще деливърнем продукт, който стандартно да речем, ако би деливърнат за година, те го правят за 7 месеца. И то работещ и качествен. В този смисъл да се върна, те определят дадени PR-и, дадени хора, които ще работят по проекта и през цялото време разполагат с един пул от девелопери. И във всеки един момент някакви хора се взимат от пула, вкарват се в проекта, някакви хора от проекта се взимат в проекта и се вкарват в пула. Може би, не знам как си го представите, но това, което се получава е, че в проекта, за който ви казвам, беше разработен за около 6 месеца. Ако аз трябваше да го естимирам, би го определил може би на година и половина работа. Те го бяха направили за 6 месеца. Бяха минали близо 30 човека през този проект. Като през цялото време е имало от порядъка на 3-4 PR, т.е. около 8 човека. Значи представете си, за 6 месеца идва някой, работи 2-3 седмици, прави 3-4 юзър сторита, след малко отива в друг проект, друг човек идва и това е доста ефикасно. Като цяло, PR програминг не е най-добрата практика за учещи се хора, за хора, които са тотално така джуниори, да го наречем, но пък е много добра практика, с която можеш ти да се подобриш страшно много. Тоест, чрез PR програминг не може да се очаква, че ще се научиш да пишеш Java или нещо друго, трябва вече да го знаеш, но чрез PR програминг можеш да усъвършенстваш страшно много своите скилове, своите умения. И по този начин тия хора, наистина, тая компания са зверски ефективни. Значи, буквално вкарват човек, който за първи път вижда проекта, назначават го в PR с човек, който е по-опитен в проекта и започват. И работата върви. И деливърват стори след стори след стори. Като цяло, дори самите им сторита се асайнват на PR, а не на индивидуален човек, на един човек. Тоест, когато се прави планинга, се казва, ето това стори ще го прави този PR, това стори онзи PR. Когато се пишат таймшитове и подобни неща, се пише като PR, като обща работа. Друго интересно, ако искате нещо да питате, спирайте ме, готов съм да си говорим, да отговарям на въпроси, да. По принцип, както навсякъде, трудно. Не, значи няма как, който и да е процес, да бъде
да не бъде по-добър, ако екипа е целият на едно място, и по-лош, т.е. да има затруднения, ако екипа е дистрибутнат или разпръснат. Тоест, както за всяко нещо, това е просто една пречка, на която трябва да намерим решение. Има редица похвати. Сега, най-просто казано, примерно при мен се случи, хората са в Щатите, аз съм в София. Да, налага се да речем човек, който е в Щатите, да стои до малко по-късно един-два пъти в седмицата и правим pair programming. Просто аз му шервам екрана си, давам му и на него контрола и също нещо, което видяхме преди малко с поделения workstation, се случва. Но щем не щем, просто това е една пречка. Това е едно нещо, с което ние трябва по някакъв начин се съобразим и трябва да намерим решение. Тоест при всички случаи, който и да е процес, не е измислен така, че да е по-лесен, ако сте разпръснати, и по-труден, ако сте на едно място. Винаги е обратно. Нещо друго, за което... други въпроси всъщност? Може и след малко. Добре. Нещо друго, за което става дума, е писането на тестове. Когато говорим за юнит тестове, всичко е много хубаво, тестваме кода и така нататък. Обаче, Extreme Programming много държи на така наречения Continuous Integration. Тоест тук Test-Driven Development се разширява до там, че освен юнит тестове се пишат и Integration тестове или така наречените Functional или Feature тестове или както искате ги наричате, тестват се цели функционалности. Задължение е практически на всеки един програмист той да пише Feature тестове. Както споменахме по-рано, Extreme Programming хората са така много отворени към нови технологии. Съответно използват модерни, най-различни апита и библиотеки за писане на фичър тестове, които са си практически всеки един девелопър може да ги прави. Например, това са JBehave или Cucumber или нещо подобно, не знам да сте ползвали. Е много готино, можете буквално, благодарение на такава библиотека, такава технология, да дефинирате функционални тестове като Human Readable изречения. Тоест, пишем изречението. Аз като кой си, обикновен потребител, искам да мога да пращам мейли по най-перфектния начин. Съответно, това е хедъра на нашия фичър тест. И започваме пишем първия фичър тест. Първият фичър тест е като обикновен потребител, искам да мога, като отворя формата за пращане на имейли, да си напиша мейла, да напиша на send и да получа известие, че се е изпратил както трябва. Използвайки някои от тия технологии, JBehave, Cucumber или прочее, ние имаме възможност да мапнем към тия изречения някакъв, що годе, така да кажем, Selenium имплементация. И реално ние имаме юнит теста, го четем като документ. Тоест ние знаем, т.е. не юнит теста, фичър теста, бива реализиран като документ. Тоест зад изречението аз съм потребител еди кой си, отзад има код, който казва логин as еди какъв си юзър и така нататък. Като зад изречението искам да си попълня юзърнейма и паролата или да си попълня меседжа, стои код, който отваря формата и пише меседж. Съответно, какво се получава, че ние имаме фичър тестовете, както вече казах, като human readable изречения. Можем ние да влезем в класа, който реализира всички тестове за изпращане на мейли и да проверим реално ние какво можем да правим с формата. По какъв начин можем да изпращаме мейли, цялата функционалност. Тоест, един вид фичър тестовете могат да служат като документация. Това ще го казвам, защото в началото, нали, видяхте за Agile манифеста, там пише, че детайлната документация остава на заден план. И знаете ли защо остава на заден план? Защо документацията не е добра, не е чак толкова добра идея да сме здраво фокусирани в нея? Точно така. Тоест става така, че документацията много бързо, дори по-бързо, отколкото си мислим, става out of age. Или става неактуална. Докато кода е винаги актуален. В този смисъл тестовете също са винаги актуални. Поне в повече случаи. Тъй като просто ако не са актуални, кодът ти ще фейлва. По този начин ние наистина не се стремим в това да правим детайлна документация, но въпреки това всеки един момент можем да отворим фичър тестовете и да разберем къде, какво, как се случва. Мисля да
Приключвам с презентацията. Има около 10 на 15 минути за въпроси, доколкото знам. Май. Слушам. Значи ползата е на първо четене, очевидно това е дългосрочен план как нашата фирма, която работи по много проекти, да направи ефективни нашите хора, т.е. хората във фирмата. Постига се една така общо високо ниво на ефективност, високо ниво на експертиза, високо ниво на владение на технологии и така нататък. Отделно имаме презумпция за за взаимно заменяемост, т.е. никой не се превръща в ботълник. От друга гледна точка, това идеята е да бъде нещо стандартно. Това не трябва да е нещо, което се случва, нали, когато те преместят, виж, местиме в друг проект. Това трябва да, при тях това е нещо като днеска ще направиш от това user story. Просто по някакъв начин решават, че даден проект има нужда от повече ресурси, просто взимат пеер от пула и го слагат там. Решават, че в този... Моля? Предполагам, че в началото, когато са започнали, не е било така, но в момента е така. И това е една от причините да е така. И друго нещо, аз сега доста хора срещам, които казват, аз съм тук от хикс време, години в даден проект, писани от този проект. Тук този проблем го нямаме. Разбира се, предполагам, че ако те местят твърде често, и това също би се решило лесно, просто хората комуникират. Но практически чрез този ресурс пулинг или people пулинг се решават много от проблемите на стафинга. Значи, има известна разлика в зависимост от естеството на проекта. Тоест, по всяка вероятност, винаги се налага човека да бъде въведен в бизнес логиката на проекта. Оттам нататък, след като бил въведен в бизнес логиката, разбира се, пак казах, тук не говорим за хора, които влизат в проект на Java и никога не са виждали Java. Тук говорим за хора, които знаят какво е код. Както вече споменах, благодарение на тия практики, кода ни е хубав, чист. Всеки може да отвори фичър тестовете, които са на същото място в всичките 10 проекта на компанията ни и да ги види. Всеки един може да намери контролера, тъй като той е на едно и също място във всичките проекти в нашата компания и така нататък. Съответно, той просто влиза, запознава се примерно за 2-3 дни, една седмица, зависимост от проекта с бизнес логиката, участва на планинга, определя се пеер, който да работи с него и работа започва. Възможно е, но сега пак казвам, ако едното е Objective-C, другото е Node.js, сигурно ще има някаква разлика, но в общия случай могат да бъдат въведени просто добри архитектурни правила, така че да е лесно на един човек да премине от един проект в друг, но да, би било известна пречка, ако човека се занимава с нещо коренно различно и въобще не знае, или проектите са коренно различни и те допускат страшно различна структура. Но в повечето случаи дори и такива проекти отново те следват, така да се каже, best практиците. Аз не навлязах в детайли за самия Extreme Programming, но там всичко се върти на една циклична база, всички е този процес. И там има едни такива архитектурни сесии, се казват, където циклично, заедно с принтове, срещи и прочие, се правят архитектурни срещи. Тоест хората се събират в някакъв вид, някаква форма на среща и чистят архитектурата. По този начин, имайки чиста софтуерна архитектура на проекта, се очаква, че човека, който влезе, дори да е бил в коренно различен проект, ще се ориентира относително добре, използвайки особено опита на другите. Не, напротив, дори и Product Owner се сменя или Product Manager, случва се. И това също е така, защото Product Managerите са обикновено в такива компании, те са хора, които, както при нас всъщност вече, хора, които са си само това, Product Manager. И те също трябва да обогатяват своята експертиза, те също им доскучава някога в даден проект и така нататък, и те също се сменят.
Естествено има някаква форма на транзишнинг между тях, но е напълно възможно е. Напълно възможно е. По принцип не е точно така, защото пак казвам, беклога си стои. Той беклога не се е променил. Така че това, разбира се, не е чак толкова често, т.е. продукт менеджер не се сменя с честотата, с която се сменя, влиза даден пеър или даден човек. Но е напълно възможно и постижимо и не прави чак такива големи сътресения. Проблема при сътресенията е, когато те не се очакват. Ако нещо се случи ненадейно, тогава имаме проблем. Ако ние сме свикнали, че нашия процес в компанията ни, в проекта ни, в фирмата ни, в екипа ни е точно определен, то ние няма да се изненадаме от това, че продукт менеджера се сменя, ще си имаме дори неформална практика за това как да въведем новия човек. С кои неща да му покажем и така нататък. Тоест, въвеждайки го това като регулярна практика, ние фактически ще си намерим решение на дребните проблеми от този тип. Добре. Дай, Жор, ти спър. Обикновено в рамките на едно-две user story или зависи. Няма точно, няма чак такава рестрикция. Обикновено, значи това драйвер и навигатор, това е просто една практика. Няма никакъв проблем, съвсем най-просто казвам, двамата да стоят заедно на workstation и да пишат кода заедно. В смисъл, това е просто нещо, което е хубаво да се пробва, да се изпробва, единия да пише, другия да говори. Но когато имаме този workstation с двете клавиатури и прочее, няма никакъв проблем буквално двамата едновременно да пишат кода. Аз съм го правил, трябва да ви кажа, че е страшно яко, когато ти пишеш и да речем стигаш до нещо и в момента, в който ти правиш паузата, човек ти казва, това е на ред 30. Ти отиваш веднага. Или пък той хваща, чакай, това ще го напише. И дописва това, което се започна. Работа наистина става много бързо, защото понякога всеки човек се забавя мисълта му, по някакъв начин тръгва на някъде. И когато пишете заедно, т.е. това, което иска да кажа, че не е задължително е само драйвер и навигатор. Още по-готино става, ако се работите, можете буквално заедно да пишете. Разбира се, винаги един е малко по-активен в писането, но няма никакъв проблем кода да се пише от двама души. Да, извинявай. Ти ли беше? Пак казах, значи повтарям, този въпрос се повтаря, не е dedicated пера. Никой не е казал, че трябва през цялото време, през целия си живот да си 100 човек. Значи, просто, когато на базата... ако се случи един да липсва, просто другия човек ще си работи сам. Това е нормално, но обикновено това са ситуации, които са временни и просто се търси стандартно временно решение, просто се работи сам човека, но в общия случай перите се въртят и е възможно да работиш с друг човек, възможно е както вече споменахме с детските рисунки, pair програминг е много добър за креативна работа. Обаче ако имате работа, в която вие трябва да инсъртнете 100 реда от някакъв Excel на ръка в ми се е случило така простотия, някакъв текст да го въведеш в locale файла, тогава не ти трябва pair програминг и такива задачи могат да създадат на този човек, който остава сингъл. Защото хората се страхуват. Защото това, което ви бях показал с ресърча, ето този слайд, истината е, че много хора просто не вярват в това. И другия проблем какъв е, че все пак трябва да мине някакво време, за да свикнеш. Тоест, ще ти отнеме седмица, 2-3, ти да свикнеш да пишеш тест, който фейлва, тест, за който нямаш код все още. Но в един момент това ще го усетиш като истинско преимущество. Тъй като, пишейки тестовете преди кода, ти какво правиш? Измисляш всички прави кейсове, измисляш всички, или поне които можеш да сетиш, корнер кейсове. Това какво означава, че твоя код не е нужно да го мислиш в движение, имаш един план за кода си, имаш един план за функционалността, която ще реализираш. И още нещо, когато има QA, те могат да използват тези
тестове, тъй като те са, пак казвам, обикновено човека сяда и измисля всички възможни прави кейсове, всички възможни корнер кейсове. Това е една чудесна база за тест кейсове. Да. Значи при QA-те в Extreme Programming ролята е също каквато при всички екипи стандартно. Тоест, напълно възможно е да се прави дори пеър между QA и програмист. Първо, дай да започна отговор си оттам. Има много различни видове тестване, които са неприложими само с юнит тестове и фичър тестове. Тоест, имаме отново security, performance и всякакви други тестове, за които може да сетите, които се изпълняват чрез различни тулове и прочее. Тоест там отново ще си трябва QA. Отделно QA все пак е човека, който верифицира, че това, което сме направили, наистина е така. Той е човек, който идентифицира бъговете. Аз ви показах, че бъговете са 15% по-малко, но те пак ги има. Някой трябва да ги намери. Има една много интересна презентация за Extreme Programming от една QA менеджерка или нещо прочее. Може да намерите с YouTube. И тя разказва, нали, как точно нейните първи сблъсъци с Extreme Programming екип. И истината е, че много добре тя поне твърди, че много по-добре е започнала да разбира програмистите, съответно програмистите много добре започнали да разбират нея и съответно работа в екип в пеър с програмист така е довела до една доста по-високо ниво на работа. Това, което тя даваше като пример, беше, че сяда и прави пеър програм с някакъв програмист. Съответно, тя, нали, ай сега да не обиждам, нали, но QA-ката, тя е била много добра и всичко, нали, като QA, обаче всичко правила с мишката. Клавиатура почти не ползва. Навсякъде клик. Като и трябва нещо, клик. Съответно до нея програмиста бил от тия, дето има шорткът за всичко. Цък, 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 цък. И в един момент, просто, нали, тя го разказва доста по-интересно, но в един момент наистина става така, че тя започва да използва някаква част от тия шорткътове и съответно да оптимизира, моля? Лека по лека. И започва да оптимизира. От друга страна пък какво получава девелопера? Тя казва, аз като QA съм развила, нали, мислене да гледам корнер кейсовете, да гледам къде може кода да се счупи. Съответно, ние когато измисляме като пеър тестовете, преди да напишем кода, аз му казвам, ето за това ти трябва тест. Защото той, да речем, не се сеща по някаква причина за всички възможни ъгли, които пък тя има това мислене. И така. Да? Значи, първо, Extreme Programming, както всяка една методология, се прилага по-успешно в едно и съответно по-малко успешно в друго. Тоест, възможно е да има процес, който, да речем Scrum или Kanban или RUP или каквото сетите, който просто за вас да е по-добър. Тоест, да речем, Extreme Programming наистина казва, че ти трябва да напишеш първо теста, после това. Ти можеш да не искаш това да го правиш, може да не ти е удобно, може вашия проект да е такъв, че не е необходимо, примерно, да правиш толкова много тестове. Възможно е. Възможно е да искаш по-голяма свобода. Scrum какво казва? Scrum казва, имаш daily митинги, не знам какви митинги, имаш 3 вида митинги, имаш екип Scrum Master, Product Owner и толкова. Когато както си искаш, пиши кода. Той за кода нищо не казва. В този смисъл той ти дава известна свобода. И сега тази свобода може за теб, за твоя екип да е по-добър вариант. Може да е по-добър вариант в конкретната ситуация. Да речем, имаш проект, който е краткосрочен, за 2-3 месеца. Ами, пак казах ти, за да можеш да прилагаш Test-Driven Development, ще трябва някакво време да свикнеш. Може би в този момент го нямаш това време. И така. Тоест, няма примера с дистрибутните екипи. Очевидно, че когато имаме Extreme Programming, имаме, нали, работа с наистина пеъри и така нататък, си е по-кофти. Тоест, може пък някакъв друг процес да е по-удобен за дистрибутният екип в конкретната ситуация. Другото, което е тук, хората трябва да са много заменяеми. Може да имаш проект, в който се изисква много специфични скилове. Да речем,
трябва да ти някакъв супер дейтабейс специалист, някакъв супер GMS специалист и така нататък. Тоест, тук нали, малко няма как да се работи това с пеъринга, тъй като не може всеки един момент нали, хората да са взаимно заменяеми, защото ти трябва някой специалист, който те обикновено са малко тия специалисти и ти нямаш възможност да имаш много от тях и те са специализирани в някаква така технология. Но в общия случай, първоначално винаги ще има някакъв дробек, като почнеш нещо ново, когато и да е методология, но в последствие тя би се изплатила. Дали има Scrum Master в Extreme Programming, в общия случай няма, като може би Product Manager съвместява ролята на Product Owner и Scrum Master. Разбира се, може да не е така. Като цяло няма никакъв проблем вие да си въведете и Scrum Master. Или в случай Extreme Programming Master, т.е. човек, който се занимава с това да следи дали правите процеса както трябва. Но тук от една страна процесът е доста по-стриктен. Аз ще ви покажа, значи, мислех да ви покажа слайд с целия процес. Мога и да го открия. Но той е така доста по-стриктен и бих казал... Дали ще е тук? Момент само. Е така горе-долу, това е картинката на целия процес. Тоест, ти, следвайки процеса, малко вече не ти трябва толкова много Scrum Master, защото нещата са разписани, не е нужно някой да вкарва в правия път, а пък като човек, който да организира срещи, да запазва зали и така нататък, това поне при мен се случва с Product Manager. Той е човек, който запазва срещите, той е който е организатора, модератора и така нататък. Но няма проблем да има и dedicated човек, който да върши тая роля или да се сменят или каквото ще. Други въпроси? Хайде. Значи като литература, нали, вече споменахме за човека измислил Extreme Programming, съответно си има и книга. Те са две издания от 96 и 2004. Има, като цяло, кофтито е, че в интернет, като се разтърси човек, има доста източници за Extreme Programming, но повечето от тях са доста базови. Тоест, да, казват ти нещата, но не успяваш да навържеш толкова добре чисто практически как става това. Така че, може би, аз самия, за да направя презентацията, изрових сигурно над 150 линка най-различни. Разбира се, не съм ги прочел всичките, нали, по диагоналния принцип, някои от тях, но в крайна сметка има много информация, не всичката е смислена. Както вече споменах, просто трябва да се търси. Има страница на Extreme Programming Community, която, може би, тя ще е първата, която ви излезе. Мога да я, всъщност в момента мисля, че не съм се конектнал към Wi-Fi, но да ви я покажа по-нататък. И там има така доста добре разписано. Реално и тези картинки, които показах, са оттам. Като видите знака, би трябвало да се ориентирате по него. Това е така един сайт, който има много подробна информация за това, кое е как. И това е. Нещо друго ще я казвам, забравих. Добре, въпроси други? Значи, този въпрос е интересен. Коментируем се, ако прецените, че това е възможно. Защо го казвам така? Защото очевидно, че, както аз го споменах, точките са measurement за комплексност. Тоест, ако една задача е много дълга техническа работа или пък е супер сложна креативна работа, се оценява много точки. Очевидно е, че ако аз правя една задача и съм по-неопитен, ще ми отнеме много повече време, отколкото ако друг, който е много по-опитен, прави същата задача. Но тя си е все толкова комплексна. В този смисъл, ако има така огромна разлика в хората, не е добра идея, очевидно, да се поставяш с време. Другия вариант е, ако сторията се саймат на конкретни хора,
то тогава да се направи съпоставка, но директна релация няма. Освен ако екипа не е така, що горе уравновесен, тогава е възможно да се направи някакво изчисление. Но това е най-добре да става на базата на history data. Тоест, във всички тия Extreme, Programming, Scrum, прочие методологии се налага и се препоръчва да се събират сведения за това колко сторита сте решили предните спринтове, кой човек, ако щете, по колко работи и така нататък, за да може, използвайки тая исторически данни, вие да си направите сметка дали може да се направи релация за време. Като цяло по by the book не се препоръчва. Препоръчва се да се мери velocity. Velocity е общия брой точки, които тима ни изгаря или въобще, които тима ни гори за един спринт. Тоест, събираме всички сторита, които този спринт са реализирани от тима и се смятат точките. Тъй като един и същи тим прави всяко следващо, те са относително равни или близки, относително близки всеки един спринт и ние можем да си направим сметка реално за времето, т.е. целият брой сторита за спринта, за дали ще бъдат направени за 2 седмици, 3 седмици или така нататък. Добре? Друго?